Здравейте, аз съм Аля Джамалова, вие сте с рубриката Health and Fit Style. Днес моят специален гост е златото момиче в категория Бикини Фитнес Йоана Жилкова. Здравейте! Здравей, Йо, изключително ми е приятно. И на мен също много благодаря за поканата. Аз благодаря, че прие. Преди да продължим с нашия разговор, представи се накратко на нашата публика и разкажи как реши да се занимаваш професионално с фитнес и състезания по културизъм. Аз съм Йоана Жилкова, повечето хора ме познават като бикини фитнес състезател, също така съм майка на две прекрасни деца, модел, актриса, не по образование, но по душа, обичам да съм пред камерата и съм финансист по образование. Започнах така на шега с фитнеса, всъщност аз цял живот съм спортувала още от дете, както и съм ходила на фитнес, но не е било целенасочено. През 2018, когато моят съпруг се подготви за едно от състезанията в България по фитнес и културизъм, аз бях с него за сцената и съответно видях, че бикини категорията е съвсем достижима. Дори се получиха ситуации, в които ме питаха аз коя категория съм точно на бикините и това ме наведе мисълта, че може би ставам за сцената и така решихме да пробваме. Добре си го решила. Добре. Как би описал изминалия професионален път до момента? По-сладки или по-горчиви крачки преобладаваха по пътя на успеха? За кратко време е дълъг път. Определено. 11 състезания направих от 2019 насам. Професионалният път мисля, че се развива добре, по план, както трябва. И разбира се, сладките и горчиви крачки са част от целия процес. Те вървят ръка за ръка. Няма как да бъдат само хубавите моменти. Но всъщност точно тези трудности ни изграждат като личности, правят ни по-силни, мотивират ни всъщност да се стремим към този успех и ни помагат. Абсолютно. Аз съм това мнение. Добре, а коя беше най-силната мотивация, която те е крепяла в кризисни моменти и имало ли случай, който те навежда на мисълта да се откажеш? Случва ли се в един момент да кажеш, не, няма, отказвам се до тук? Разбира се, че на кой не му се случвало. Смятам, че всеки има такива моменти, независимо дали става въпрос за състезание или за нещо друго. Все пак ние не сме роботи, ние сме хора. Пълни сме с емоции, особено в ситуации, когато си дълги месеци на режим, тренировки, стрес, напрежение, има ги и тези спадове. Но това е част от целият процес. Мотивация, за мен може би най-силната мотивация е моят съпруг и неговата страст от дете към бодибилдинга, която всъщност влага в моята подготовка за всяко едно състезание. Харесва ми, чувствам се щастлива и мотивирана, когато работиме заедно и постигаме зададените цели. И виждам всъщност прогреса, че вървим на правилния път и нещата се случват. Да. И това много ме мотивира. Може би точно самия резултат, който абсолютно, абсолютно. Не е толкова важно накрая всъщност дали си взел медал или не, всъщност целият процес до момента, в който ти си стигнал до този успех. Всъщност това е целият успех, когато ти си надградил и си издържал до края. Чудесно. Тези насока в връзка с подготовката на състезанията и следващия въпрос. Кое за теб е по-трудната част в подготовката за състезание? Тежките силови тренировки или стрикните хранителни режими? Ако трябва да ги претегля двете, храненето. Храненето е най-трудната част. 24 часа. За всички. Да. И реално, ако там не изпълняваш нещата както трябва и не си постоянен, резултата няма да е този, който търсиш. Просто трябва наистина много постоянство, най-вече в храненето. Все тая какви тренировки правиш, ако не ти както трябва приема на храната и нарушаваш даден режим, който ти е зададен, нещата не се получават. Разбирам. В тази насока и следващия въпрос. Дай примерно дневно меню за храната, която консумираш по време на строг хранителен режим и менюто, което предпочиташ да хапваш, когато не се налага да спазваш дадена диета. Добре. Когато съм на режим, в подготовка, какво включва режима? Овесени ядки, ориз, няколко вида месо, позволявам си пилешко, телешко, свински шоу, всякакъв вид риба, най-вече сьомга. Предпочитам. Друго какво? Яйца, цели яйца и допълнително белтъци. Млечните продукти са изключени по време на подготовка, да.
всякакви зеленчуци, най-вече зеленолистни, броколи, спанак, аспержи. Плодовете изключваш ли? Да, плодовете са ми изключени по време на подготовка. Всъщност, когато имам захранващ ден, по-високо въглехидратен, си позволявам банан да хапна. Вече зависи, нали, какво количество спрямо формата и целите, но това е като плодове. Когато съм извън състезателния сезон, общо ето хапвам всичко, но всичко е премерено. Трябва да има баланс, както за всичко в живота. Не трябва да се прекалява, но предимно преобладават домашно приготвените храни. Рядко се храня навън с готова купена храна. И не следя макроси. Позволяваш ли си нещо друго, което е... Да, позволявам си. Хапвам чип, шоколади, пици, бургери, абсолютно всичко, което сетите като junk food. Добре. Но не преобладава. То не е водещо. Да. Позволяваш си, но не преобладава. Не преобладава, да. Баланс, както каза. Нормално. Добре. Какъв съвет би дал на дамите, които искат да изваят фигура и да поддържат здрав, слаб и нежен женски силует? Знаеш, всяка дама е силуетна. Абсолютно. Ами пак ще се върнем към храненето. Всичко започва от там. Най-важно е да се промени начина на хранене, защото то е всичко. Въпреки че има някакви проценти разделени, 70 примерно на 30 хранене и тренировки, аз мятам, че е даже повече като процентно съотношение. Видяла съм го, казвам го от личен опит. Като просто човек трябва да внимава какво вкарва наистина в тялото си. Все пак то е единственото място, в което живеем ние. И реално ако се счупи и не се грижим за него, всичко губи смисъл. Здравето е най-важно. Така и постоянството е много важно, както в храното, така и да обърнат внимание на физическата активност. Трябва да спортуват, като фитнесът е едно чудесно средство всички дами, и не само дамите, да постигнат, да оформят тялото си по начин, по който желаят да изглежда. Добре, а според теб количеството или качеството на храната е от по-голямо значение при цел отслабване? Тъй като доста дами решават да отслабват и започват да намаляват калориите. При тези калории обаче пък не се съобразяват дали ще си хапнат шоколад и солетки или пък ще изведат едно пълноценно хранене, яйца, ориз. Смятам, че независимо дали става въпроса дали за отслабване, дали за покачване на килограми, и двете неща са изключително важни. И качеството, и количеството. Просто трябва да има баланс в двете. Добре. Какво е мнението ти за хранителните добавки? Много хора се питат дали е удачно да се прибавят към тях, при положение, че не се занимават професионално с спорт и фитнес. Давам пример с един от най-разпространените суплементи – суроватъчния протеин. Как и кога би могъл да се включи в менюто на човек, който стреми към пълноценен начин на живот, без професионална насока? Тоест, дали само хората, които професионално се занимават като теб, е удачно да приемат такива суплементи, или един обикновен човек, който се грижи за себе си, може съвсем спокойно да приема протеин, да кажем, суроватъчен, и да го добави в неговото ежедневно меню? Аз съм човек, който обича добавките, защото смятам, че когато са добре подбрани и правилно използвани, много помагат, за да се достигнат заложените цели. За съжаление, много хора не са напълно информирани за хранителните добавки и често се страхуват от тях и мислят, че са нещо страшно лошо и могат да си навредят. А не се замислят, че дори обикновените витамини са хранителни добавки. Магнезия, билките, всичко това са хранителни добавки. Така че няма за какво да се притесняват. Не е задължително да си професионален атлет, за да използваш някаква добавка. Вече има някои специфични, които няма нужда човек, който не се занимава с състезателна цел да ги използва. Относно протеина смятам, че може да го използва абсолютно всеки. Най-малкото да го вмъкне като заместител на някакво от храненето си през деня, или пък в кулинарията има хиляди рецепти с протеин и страхотни десерти се получават. Тоест, да, ако реши някой човек да добави белтъчини в своето хранене, спокойно може, примерно, сутрин по 200 ядки да не са само да си добави протеин. Добре, не се притесняват хората. Спокойно и смело да експериментират. Има и много информация в интернет, разбира се, и много грешна, трябва да отсяват, но могат да се запознаят.
Така е. с добавките. Добре, и последният въпрос. Какво следва? Какви са плановете на Йоана Жилкова и какво да очакваме в близко бъдеще? Имам нови цели за гонене. Вече се състезавам в друга федерация, най-голямата федерация NPC, отново в категория бикини фитнес. Направих тази стъпка сега в края на годината и съм много щастлива от този факт. Сега предстои до края на годината почивка. Пълен релакс, никакви режими, никакво следене на калории, макроси, тренировки просто за удоволствие. По-ново около 3-4 седмицата, както се падне. Просто никаква ангажираност, свързана с състезания. След това, след Нова година, ще видим календара с моя съпруг, ще планираме състезанията, на които искаме да се явиме и съответно ще започне подготовка, но сега почивка. Страхотно. Пожелавам ти успех във всичко ново, с което се захванеш. Много благодаря. Много ти благодаря за изчерпателните отговори. Надявам се да съм била полезна. Със сигурност. Полезна и интересна. Благодаря и аз още веднъж. Вие гледахте рубриката Health and Fit Style с мен Алекс Джамалова и моят специален гост Йоана Жилкова.